Предполагам, в трудните моменти се връщаме към най-щастливите спомени. Моите са от детството ми. Безгрижно. Свободно. Недосегаемо. А най-щастлив бях с Мария. Семейството й живееше в голяма къща на края на улицата. Бяхме неразделни преди да се преместят. Преди един господин на име Черчил да реши да си пребоми на града. Тогава изгубих връзка с нея. Сега въздушните нападения са част от живота ни и сякаш всички просто свикнахме с тях. Някои избягат, а други все още се опитват да строят живота от пепелта и треските. Ангеле, ти ли си? Мария? Ти ли си? Какво правиш? Нищо, дойдох малко да се разсея. Аз съм добре. Баща ми грижи се за него. Той пострада доста тежко. А другите си убиват. Сега добре ли? А другите? Другите ги няма.
Аз трябва да си ходя. Баща ти? Да. Просто трябва някой да ми помогне да се нахрани. Най-много се възхищавам. Забавно нищо ти изчезва. Знаеш ли, че преди 20 години е преживял служба на фронт? И нито близко. Сега за това първото години. Само той не остава. Вече не е същия. Нищо вече не е същия. Когато мога баща да се отиде, спря да идвам тук. Започнах работа. И започнах да се грижа за семейството. Тази рана, която сега е дълбоко в нас, трудно ще зарасне. Много обръща си сил. Преди да ви имаме спокойствие. Помниш ли това дърво? Паднах от него заради теб. Заради мен. Казваш, че не мога да се изкача. Бях на 14. Още ме боли китката. Нищо ти няма. Ако не станеш добър писател, няма да е заради мен. За какво пишеш в момента? Започнах една история. Моят герой се облегнал на една поляна с приятели. И започва да гледа към небето. И си мечтае. Харесва ми този момент. Не е ли малко скучно за разказ? Иска ми се живота на всички ми да е малко по-скучно. Ако продължи историята, ще намеря нещо, което да развали тази идилия. Знаеш ли, носи ти нещо. Към един не знаем Бог. Не съм чувал.
Намерих я в много труден за мен момент. Накара ме да се замисля в какво да вярвам и в какво не. Аз в момента слушам да вярвам. Так, но за това трябва да прочетеш. Няма последствия без действия, без причина. Това ли мислиш? В това вярвам. Както вярвам, че ще те видя и утре. Няма да стане, Мария. Как така? Защо? Вината няма да свърши скоро. Майка ми реши да напусне София. Да се върнем в родното село на дяло. Там все още имаме малко земя. Ние ще сме много за този сме. Но аз съм съвсем сама. Няма никого. Трябва да се грижа за сестра ми и майка. Утре ще ме чакат на гарата. Не можеш ли да останеш тук с мен? Не мога. Каквото и да стане, аз утре ще съм тук. Избавам.